Готово ли? Здравейте, приятели! Намираме се в град Враца, северо-западна България. Тази изненада ще е най-прекрасна изненада. Влизаме, Мечо. Да, само да ни падне статото. Добро утро! Момичета, има ли рожденички тук? Добро утро, има ли рожденички? Елате всички, елате да подкрепим! Кой е рожденика? Елате да й помагате, защото има доста неща. Елате всички. Мечо, застани зад нас, да се вижда хубаво. Така. Името да го объркам. Елате всички към нас. Надежда Симеонова. Така, ще спрем музиката, за да се чува. Така. Застанете до нея, за да се вижда торката, всичко. Застанете до нея. Няма нищо много сте хубави. Всички до нея да я подкрепим за този прекрасен ден. Надежда Симеонова. От кой изненадата? Можеш ли да се сетиш преди да... Мечо, дай да дадем балоните. Можеш ли да се сетиш? Не, нека да започна да чета. За най-специалната жена в живота ми. Знаеш колко много те обичам. От все сърце ти пожелавам здраве, щастие и късмет. И още дълги години да създаваш прекрасни спомени с хората, които обичаш от теб. Обичам те толкова много от Красимир Симеонов. Браво! Айде сега няколко думички да му кажеш. Ами да му кажа, че много го обичам, държа на него и се радвам и не съм очаквала и за нас. Не си очаквала? Не, много благодаря. Не знам какво друго да кажа. Много. Липсва ми. Усетих, че тази изненада ще е напълно изненада. Вие въобще не очаквате, че идва. Ние сме океан от любов, град Лом. Нека да кажа кои сме. От град Лом пристигаме, правим изненади за всички. Много искате. Той ни се обади и каза, тя е много специална за мен, искам да отидете, да я поздравите от мен лично, да кажете, че много я обичам, но тя се знае. Да благодарим на Краси, нека да ще му изпратя клипчето, нека да ви пожелаем и ние здраве на всички, на целия колектив, на твоето семейство, нека да бъдете благословени и всичко най-хубаво ви желая. Айде да си направим